Здравейте, приятели! Аз съм шеф Виктор Ангелов. Малцина от вас знаят, че детската ми мечта беше да стана тираджия. Не се осъществи. Станах готвач. Днес обаче искам да ви покажа как от класически ястия ще трансформираме в феноменално вкусни нови рецепти. Идайте с мене! Ето и следващата обещана трансформация на класическото пиле с ориз. А именно оризови топки с кашкавал и пиле, така наречените аранчини. Първа стъпка. Загряваме си тиган с мазнина, където ще изпържиме аранчините. Докато загрява мазнината, подготвяме аранчините. Ще ги панираме в брашно, яйце и галета. Първа стъпка. Разбиваме яйцето. 2 яйца са напълно достатъчни. Щипка сол. Успеха на готвенето се крие в заготовката. Подготвихме си брашно, яйце, галета. Едра галета. Пристъпваме към оформяне на аранчините. Ще работим с ръце. Остатъците от пилето с ориз. Обезкостяваме и пиле. Използваме всички части на пилето. Кожа, сухожилия, бяло месо, червено месо. Всичко. Трътка. Какво правим с трътката? Пазим я за шефа. Бялото месо. Измиваме се. И добавяме настървен кашкавал за спойка и сочност. Проверяваме мазнината. Намаляваме леко котона, почти е готова. Следва най-приятната част от оформяне на аранчините. Мачкане. Както обичам да казвам, в кулинарията и секса не трябва да сте гнусливи. Все едно месите кайма. Омесвайки добре кашкавала, пилето и ориза, си гарантирате добра спойка на аранчините. Откусяваме с малко прясно счукан черен пипер и няма как да пропусна любимата ми лимонова кора. Съвършенство. Мазнината е почти готова. Намаляваме още малко, докато оформим аранчините. Ето това е подходящия размер на топчета. Все едно си играете с пластелин. Много е лесно. Хубавото на това ястие е, че не е нужно да спирате, да шофирате, за да го хапате. Може да си го хапате и в кабината. Стига да ви види шефа. Всъщност, ако трябва да съм откровен, това е една от най-удобните кухни, в които съм работил. Имам си всичко. Широк плод за рязане, чудесна маса, силен котлон, мивка. Всичко е точно. Панираме в класическата последователност брашно, яйце, галета. Потапяме топчетата в брашното, след това в яйце и накрая в галетата. Пържим. По същия начин процедираме и с останалите. На практика ви показвах как с половин пиле може да сготвите храна поне за 6 човека. Докато аранчините се пържат, ще приготвим един много лесен и бърз сос. Майонеза, кисели краставички, лук, една идея горчица и свежест от лимон. Действаме. Майонезата, горчица, киселата краставичка и червен лук. Щипка сол, капка лимон. Разбъркваме соса. Върху кухненска хартия ще извадим аранчините да се отсъдят от мазнината. Напълно готови са. Виждали ли сте по-апетитно изглеждащи оризови топки с пиле? Нямам търпение да ги опитам. 2 свежи листа. Не е важна презентацията в случая. Важен е вкуса, съдържанието. Важно е това, че няма да спирате на заведение за бързо хранене, а ще си приготвите здравословна храна от остатъците. Ето ги аранчините с
кисели краставички и лимон. Добър апетит! Това беше от мен. Желая ви приятен път, здрави гуми и газ!